Това видео изобщо не беше планирано така. Напускам дома си и се местя в друга страна. В момента нямам работа и не мога да се похваля с големи спестявания. Защо тогава предприемам тази крачка? Ще стигнем и до там. Казвам се Румина, но всички ме наричат Ро. Родена съм в Сандански и съм живяла там 19 години от живота си. Там са моите родители, хората, които ме подкрепят безрезервно, дори за онези неща, които им се струват пълна лудост. Няколко години, мисля, че са 3, живях и с моите баба и дядо. Велики хора. Накратко, с някои малки изключения, израснах като обичано и обгрижвано дете. Напукна този факт обаче, прекарах голяма част от живота си, чувствайки се сякаш не пасвам никъде. Страхувах се, че не съм достатъчно добра, достатъчно красива, достатъчно интересна, достатъчно умна. Обръщайки се сега назад, осъзнавам, че някак неусетно съм влязла в ролята на жертва и тя се е превърнала в моя комфортна зона. Често ние хората сме склонни да се фокусираме върху едно нещо, което не върви или което нямаме, вместо да оценим и да сме благодарни за всичко, което имаме. Точно това правех аз. До толкова бях изпаднала в самосъжаление, че стигнах до депресия и хранително разстройство. Не го осъзнавах доскоро, но хранителните разстройства никога не са просто хранителни разстройства. Винаги има нещо друго. При мен ли? Аз страдах, че съм дебела. Хич не обичам тази дума. А всъщност бях просто изгубена. Беше ме страх да мечтая и да се боря за мечтите си, защото съществува шанс да се провалиш. Аз се ужасявах от това да се проваля. Отнеми хиляди тежки тренировки, гладуване, преяждане, сълзи и самоизолация, докато осъзная, че просто се страхувах да бъда себе си. Не знаех нито какво искам да правя, нито къде искам да се установя да живея. През 2017, след няколко години в Пловдив, се върнах в Сандански, родния ми град. И тогава се случи. Срещнах го. Някой толкова изгубен като мен. Преместихме се в Пловдив заедно. После обратно в Сандански. После в София, пак в Сандански. И в Пловдив, и пак в София. Някъде между всички бягства решихме да сключим брак. Беше нереално красив ден. Чувствах се свободна, истинска, щастлива. Чувствах, че най-сетне съм се намерила, че знам къде принадлежа до този човек. Може ли толкова силно щастие да е било илюзия? През последните 2 години, освен мъжа на мечтите си, успях да открия и още много части от себе си. Намерих спокойствие в спорта и йогата. Открих професията, която ми носи удовлетворение. Нещата се подреждаха сякаш идеално. Записах се за магистратура в чужбина и започнах да мечтая колко още по-прекрасен може да бъде животът ми. Но тогава всичко се срина. Заминавам без спестявания и все още без работа. Дали ще заминем заедно или оставам сама, не зная. Как ще се справя? И това не знам. Жертвата, която още диша в мен, би казала, че това е най-ужасният и стресиращ период от живота ми, че е истинска криза. Но в китайската дума за криза, един от символите означава възможност. И именно във възможностите избирам да се фокусирам сега. Какво предстои? Нямам идея. Нека разберем заедно.